Идвам от 15 години тук на Рила. Участвам в лятната духовна школа, която от 1 август до 24 август, като тези 3 дни, 19, 20 и 21, са празникът на Бялото братство и се играе най-голямата паневритмия. Идвам тук, защото не е възможно човек, който се играе паневритмия в нормалния си ежедневния живот, да не чака като празник този ден. Това е най-голямия ден за нас, хората, които играем паневритмия, и не бих си представила да не дойда на 19, макар че сега ми е за втори път.